Аз съм доктор Апостолова и работя като очен лекар от 20 години. При уморени очи, замъглено зрение, както и при намалено нощно виждане, препоръчвам Неовиста. Неовиста е продукт с натурален астаксантин за кристално зрение и денем, и нощта. Очевидно. Неовиста е хранителна добавка с натурални съставки в уникална лаб-3X формула, която има благоприятно влияние върху вашето зрение. Неовиста за кристално ясно зрение.